Здравейте хора, съм Гейманяк 56 и тук с мен е Нинджа. Видите. Той е Made in China. Здравейте. Сега ще говорим за Made in China глупости, като мозъка на моя приятел. И сега ще играем на канадска борба. Аре. Почваме го, хора. Мамиш. Без мамене. Няма стойка. Абе, баце, Какво е така толкова са високо? правили преди. Лейка ми троша китката. Не, това е по-мускулен. Не. Струши ти китката, бе, човек. Как не? Мисля, че ме буташ назад. Ти се дръж. Леджит. Legend. Свали си рамо. Сега борба с палци. На камерата, за да виждат хората. Оп, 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 оп. Сега се прави. Кой е пасивен? Fuck you. Едно. Палците ми заглъзгави. Да. Като суши са. Едно. Едно, две. Едно, две. Едно, две. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем. Аз съм победител. Да, бе, баца, аз си измокнах пръста, и ти беше на 8. Добре, сега... То си игра до 3. Зяпанка. Аре, покажи се на камерата, бе, човек, колко пъти ти го кажа. Едно, две, три. Още не бях се почва. Добре, едно, две, три, зяпай. О, печеля! Печеля, драги зрители. Още вижте, двойте. Сега камък ножица хартия. Камък ножица хартия. Камък ножица хартия. Камък ножица хартия. Добре, сега на тя. Камък ножица хартия. Раз, два, три. Камък ножица хартия. Раз, два, три. 2 на 2. Последна игра. Камък ножица хартия. Раз, два, три. Сега последното ни челендже. 2 на 2 общо. Сега кой ще бъде... Човек... Кой ще бъде последния челендж? Да разнам. Чакай да имам, не имам слушалки. Не такова. Състезание по твърк. Първи си ти. Да, бе. Състезание по твърк, това е нещо. Първи си ти. Аз се сетих! Не мога да нямам звукови ефекти, за това си ги правя сам. Да, ще ги правя. Ако само си посмел да пръднеш. Човек, покажи се на камерата, колко пъти ти го кажа. Стола! То не е само да се бръкнеш и така. Извинявайте хора, просто все още не е запомнил, че трябва той да се вижда на камерата. Срамежлив също. Watch out. Чакай, какво е това? Вижте, това е птица, не е самолет. Това е Джон Сина. Няма копирейт. Кой по-близо в YouTube?